Почваме го от тук филма, няма да стане никакъв филм, ама. Сега това е долната. Вътре сме в двора на къщата. Така. Ето го изгледа. Тук е буренясо, многото не може да се види нищо. Тота пак не дойде. Сега много е хубаво, красиво е. Къщата е нещо огромно, аз не мога да разбера. Обаче няма как да влеземе вътре. Тук нещо правени са някакви ниши. За какво са правени тия ниши? Явно само от горния трябва да се влиза долу. Може да е било за животни или нещо. Нямам представа за какво е. Иначе от тук надолу също е место. Тук домати може да се садят много. И марихуанки, вика Доми. Браво. Сега. Чакай да го направим на по-далечно снимане. Не. По-далечно това няма. Тук има още някакво такова... Какво има там? Като мазе ли? Да. И това сигурно е прозореца за мазето или да, знам. Не, защото не е много дълбоко. Виж. Какви са тук, някакви ниши има вътре, зазиждани. Нямам представа какво е това. Много смешно нещо е правено. Кличе огромно. Това е за канализацията, предполагам тук. Да, това е за канализацията. Направо се оттичала. Няма септична, няма сигурно. Доми, ела на тук, татко. Ела ми помагаш, ако трябва. Сега, гледай сега, тук по стената вървиме. То не знам дали ще видите вътре, ама тук пак някаква ниша вътре. За какво е правена са тая ниша? Един Господ знае. От тук минаваме. Няма направя хубав филм, съжалявам, ама не зависи от мене. Сега това е на тук местото надолу. То е терасирано, наистина е терасирано е местото. Хубаво е направено, само трябва да се изчисти. Сега гледайте горе. Втория етаж, както е. С балкона, ако може да си го представите, коя част. Сега тук е правено. Това е за балконче отпред. И това ще е явно вход в някаква стая, вътре в долното помещение, но няма направена врата, всичко е зазидано. Сега защо е правено така, не ми е ясно. Може би в последствие са искали да избиват вратали, но това тук е правено... Доми! Доми! Доминик! Това дете. Това е правено тук за балкон явно. Някакъв балкон. Сори, Били, няма да мога да направя по-хубав филм. То немате представа тук каква джунгла е. Сега това е тук покрай къщата се върви. Тя е огромно нещо долното. Просто огромно. Сега тук някакви стълби. Тук пак. Тук. Много смешно нещо. Сега тук пак някаква на ъгъла на къщата долу. Това е барака, примерно. Това е работилница. Сега не знам дали се вижда нещо, което снимам. Ето го. Тук байдан, че си направи работилница. Не, наистина тук е много хубаво и за казанче се сложи за всичко. Хубаво е. Сега тук по някакви стълбички се върви покрай къщата. Но явно няма да можем да влезем вътре. Няма как да влезе вътре да си. Сори, Били. Тук ще има да ни издадат работите. Виж всичко това готово ви. Да. Чакай малко се. Де факто, това е задната част на къщата. Ето го пътя отдолу. Бати катерениците, бати чудо, целия се. Набодох си нежните кръченца. Огромно нещо е. Огромно. Ама какво е строено, не ми е ясно. Това тук всичко е към двора на къщата. Сега от мантинелата тук е правен още някакъв балкон. Виж ти колко много? Татко, изфърли ги ти охлеви. Че после бабата и дядо, като са домати, ще им ги ядат. Тук е правен също някакъв балкон. За какво е правен? Един Господ знае. То може би да е една от стаите. Ей го вътре. Сега, откъде се влиза долу? Долу нямаше нито една врата, откъде се влезе, нямам представа. Може други да са. Това е някаква кухня и там отпред, че е хола явно. Може би там, където тази врата на кухнята, да е там някъде да се стълби. Да се слиза надолу, освен. Горе е хол и кухня, примерно, и долу ще са спални. Ама каква е връзката, един Господ знае. Сега тук има някакво балконче.
Но, да, красиво е, спокойно тук на това Виж, блоко. чак тук има охлюви. Виж, тази пълна. Добре, татко, с тия охлюви не ме занимавай. Чакай, дръпни се от тук, да. Това е сега, връщам се долу. Където снимах, ето го. Ама отдолу най-интересното няма врата да се влезе. Само отгоре. Не бе, много е хубаво, бе. Много е хубаво и е огромна къща. Верно огромна, ама. Сега тук е напукано. Вътре нещо е почнано да се прави, кружки има, гледам, води има, защото има мивка. Кафеварка, влезем да откраднем някакви подправки, ако имат. Столовете гепим. После па види, че ме съдите, ще кажете, той ни открадна собствеността. Доми, иначе харесва ли ти? А? Това докато се направим. То не може да се купи ново за без пари. Само не разбрах долу откъде се влиза. Той пак как можа да не дойде, този глупак. Там се отсреща комшите, някакви луксозни апартаменти отсреща са правени, какво ще ви покажа навеси. Много хубави, разкошни къщи. Гледайте църквата отгоре, виждате ли? Верно на две крачки. То си е вътре, бе, обаче просто е в покрайнините. Много е красиво. Тук не е много високо, тук няма да е студена зимата въобще. Предполага се, че това е местото отдолу цялото. Тук има къде се сади. Просто трябва да се изчисти. Има къде се сади. Има къде се паркират коли, много е важно. Също е го тук. Го вкарах колато. Това е тук някакъв фургон на кой, не знам, нямам представа. Къщата е убийствена, бе, голема. Не, много голяма къща е, татко. Това ако се направи, знаеш каква красота ще е, бе, Доми? Ти знаеш каква красива къща. Това тук се... Доми, я помисли, татко, всичко това се изчисти е тук. Да се насъдат цветенцата, да се направи масичката, столчетата. Гледай каква тишина е, татко, тук. Тук долу, виж, има нещо. То е терасирано, ето. То е направено на тераси, ама е много обрасло сега. Долу този камъш, тия тръстиките, ако си изсекат, знаеш колко красиво ще стане. Обади се на този човек. Обажда му се, не дига. Гледай сега, отгоре, върху къщата, това отгоре е тераса, татко. Сериозно? Да. Разбираш ли, отгоре си сложиш чадър с маса. Гледай какъв поглед имаш. Гледай какъв поглед имаш. Гледай каква красота е. И каква тишина е. Татко, то не може да се вземе нещо готово, направено и да е без пари. Но красива е къщата иначе. Откъде скочим? Не, дай да не влизаме така. Иначе гледай каква хубава тераса е това. Хубава е къщата, разбира се, че е хубава. Как е строено не ми е ясно, ама и за какво е строено по този начин. Айде, това тук отстрани бараката, където може да се сложи и да работилничка на дедо ти. Но като се изчисти Доми, това е най-хубавото, което сме гледали до сега. Че големи мравки има. Това е най-хубавото, защото е най-голямата къща тая. Просто е огромна. Но защото знае, че ще идваш. Така. Дай сега пак да излеземе. Аз не знам колко минути филм правя до тук, няма значение. Ще го сложа после. Ето е бараката долу. Това няма как да влезе вътре, съжалявам. Сега тук това е входното, тук може да се направи порталче. И от тук се влиза. Тук примерно порталче може да се направи. Обикалям още един път. Айде от по-далеч ще стана да я снимам пак. Не бе, хубаво бе, много е спокойно. Те не минават и коли тук. Зеленина е много. Гледай колко е приятно времето тук. Тук сигурно е 27 градуса сега в момента, 28. Разкошно е, значи. Разкошно. Доми, аз направо много ми хареса татко тази къща.
Защото е къща. Това си е къща, татко. Това не е постройка някаква. Това е къща. Ако се хванем с дедо ти... Ако се хванем с дедо ти, знаеш каква къща може да се направи тук? Първо да стегнем за тех този етаж. Да имат те къде да... А откъде скачва отгоре? Нямам представа, татко. Нямам представа откъде, какво е, що е. Нямам никаква представа. Балкона тук. Това като нищо може за секунди да падне. Това е много високо, бе. Това е 5 метра височина от тук. От прозорците някъде около 1, 2, 3, 4, 5 метра височина има. Това е огромно, бе, в този замък. Са долу има нещо, ма къща ли е, овчарник ли е, козарник ли е, какво е? Нямам представа. Тук вода, телефонните кабели са тук. Опа! Снимай, продължай снимай. Мама. Ало, Жаки. Гледаме я. Айде след малко да свърша с филма. Айде, чао. Ека. Да свърша права филм в момента, прекъсваш ме. Айде, чао. Дай. Нати. Добре, то това е. Още взето аз повече от това не мога да го снимам. Актимел. Тук излиза някъде. Какво повече снимам? Аз едно и също снимам сега. Повтарям го. Дограми всичко тук е за смяна вече. Не, капандурите са добра. Има къде да се паркира кола, това е важно. Защото другите, като ги гледам, имат голям проблем за паркирането, но тук явно... Канарско село, гледа каква красива църква отгоре, просто е... Доми, ела да видим какво има надолу, татко. А? Не, глупости ти, да не е 5 декара това. Просто искам да видя какво има надолу. Това е някакво дере. Са тук някакви стълби, как хубаво е направено за слизане. Много е хубаво. Не, наистина е много хубаво. Много е хубаво. Ма гледай хората какви къщи са направили. Ева, Доми, аз колко години работа е това, и труд, и пари. И полека са си правили къщи хората. Она жълтата не мисля, че е по-хубава от тая. Отгоре. Да, има някакъв басейн долу, да, видя. Ти спокойно ще си тук. Терасовидно там е направено. Кой го е правил? На кой е? Явно на тук е местото, тук е тази част. Леле, огромно е, брече. Това е голема квадратура, ма какво е правено? Господ знае. И как се влиза долу, що е зазидано? Да нема една врата. Това е балкон отпред, ето го. Е там, по средата на къщата. Там може да се бие врата някаква. И сте убили горе? Не, хубаво е. Гледай, тук е терасирано, Доми. Видиш ли го, тато? Това е много трудно да се терасира. И долу е терасирано, всичко е терасирано, само че не се вижда от растението. То глупак как може да не дойде, бе? Голема е. Ама никъде не виждате. По-добре. Добре, това е. Чао.